загинам, немoj да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършете ги чашите. Оляка се с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георгия? Нали байколи ти дай парите за нея? Слушай, чакам те година и половина, писна ми вече. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с карицата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митко. Мам да храня жена и деца, Гледай си работа, Георгия. Кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти устай царевицата ми, той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзават. Ма ние нали при байто ще щяхме хубаво, Георги? Не даваме стой педерас, до кога се занимава с царевица? Половин година ви чакам. Георги, само не дай посяга на момчето, виж го колко човечеце. Никой да го правя, да го иба в майната циганска, да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ама ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му. Митко! Димитре! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинай са те дипта напсуях, ама виж сега, аз ти дах цареца, а пък ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царецата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момче. Кога направи мене? Аз, нали ти кажа, че и семейство изхранвам? Чакай, ма за кога че, Майка ти да иба! Байколо! Излез, Байколо! Гошо иска да ма би, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото и всякато изляза, като взема и бай ми така, ще ти иба путката майна, въшло! Няма да го бараш! Ко стана, ще ти иба звънеца, ще ти иба! Майка ти си иба! Той ли Байколо? Да, ама нещо май припаткал. Бах го в дъртака. Тъмън сварих ракийката, ма пишмя останах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма ник за един път ракия. Майка ти бъжлек. Кой иска ти има мизинци? Не го че, ако искаш тогава с моята черпя едно мизио. Знаеш кой хубаво? Ако искаш, куце, искаш? Виж са, Коло, тук става просто за моята царевица. Момчето каза, че ти ще платиш на нея. Нищо няма, че плащам, бе. Путка майна, цигански номера ли ще ме правиш? Нали каза, че ме платиш, бе? Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще иба, селени, не искам да те бия, Ако извикам батко си, знаеш какво ще стане? Ари, извикай го, кой ще ми направи, бе? Ще фани с майка ти и ще бей двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба, педарача мръсно. Пенсионер, какъв ти е проблема на тебе? Не ме бай, Георгия, пак си пиян да мама му стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да не закачаш момчето. Моля, так тебе като откраднаха чеса на сегментнали ти рива. Откраднаха го, ама тебе, какво те интересува за моя чесън, бе, папак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Ти ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей се! Джуф! Ти нещо мой да опече цяло агни, бе! Гошо, айде да отидем до стамат да вземем агни, бе! Идей ти я агни, аз имам кокошки, бе! Коло, виждам хуй в огъня! Къв кой ти каруца? Ситих се за царевицата. Спокойно, не так, виж го тия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре две врабчета май са и бъд, бе. Тогава, ако искаш, ще набия една чекия, бе.
Да, ама трябва да ви призная нещо. Оня ден ме скопиха и сега нямам ташаци. Ти ако нямаш ташаци, как си направиш чекията? Никак. Се разплача. Спокойно, моето момче. Оня ден скупихме коча и май запасахме дете. Ще отида да ги взема. И сега на всичкото отгоре този дъртя ще ми сложи мадена коч. И как стане сега с работа? Гошо, иди при него малко е. Виж сега, Мите, ще разправям за... Ей, Митко! Та нося ли мадети на кочата, мън ги слушах в трубичка да ти е по-удобно?